Здравейте, момчета! Здравей, Пепи! Здрасти, Пепи! Искам да ви поздравя за добре протеклия сезон. Мисля, че всички заедно и екипа на Hyundai Racing Trophy постигнахме страшно много през тази година. Вие сте призьорите в нашия шампионат, с което съм изключително горд и наистина се гордея с вас. Научихме страшно много всички заедно, както вие, така и аз. И мисля, че трябва да се поздравим с този успех. Мога да пожелая успех на всеки един от вас и бих желал да коментираме някои кадри, които за мен лично са интересни и искам да разберем кой какво трябва да постигне от тук нататък, кой къде е загубил и кой къде ще спечели занапред. За мен са важни тези неща, така че искам да го направим заедно. Тук нагледно може да видим как отварям завоя максимално. Спирам с прав автомобил. Използваш цялата ширина на пътя? Цялата ширина на пътя, с прав автомобил спирам, за да мога да използвам площта на гумите максимално. Подготвям автомобила за апекса, за момента на атаката. Оттам постепенно, плавно ускорявам с равна газ, докато използвам отново цялата ширина на пътя и ускоря максимално чисто и бързо. Безспорният автомобил ми помогна страшно много, тъй като е много добре балансиран и дори на тези мазни и много спънати отсечки ми помогна слабата мощност на двигателя, тъй като нямах излишно пребуксуване и можех спокойно да поддържам състезателната траектория. Използвал си целият потенциал на колата, което е важно. Това мисля, че ни донесе голям бонус въобще на Hyundai Racing Trophy, тъй като ние се представихме много добре в генералното класиране и очудихме нашите колеги в Сърбия. Защо влизаш толкова много? Аз знам защо влизаш, но искам да разкажеш на другите защо караш толкова навътре в канавките. Кое е важното за това нещо? Както виждате, пътя криволичи по един начин, а състезателната траектория е коренно различна. Тя е като ръката, трябва да мине по пътя с най-ниско съпротивление, съответно възможно най-направо. И това е най-бързият начин, по който може да преминем. Баланс се постига лесно. Когато гумите прегреят, когато си на финала на отсечката на толкова мазна на спускане. Това е етап, който се кара изцяло на спускане. Изцяло на спускане почти. Вече всичко е кипнало, прегряло в автомобила, умекнало изцяло и дори аз всъщност не съм желал да постигна този ефект. Просто автомобила ми изненада и аз го контрирах. Това всъщност гледаме едно спасение, бих казал, тъй като това не е най-бързи начин, по който може да минем през завоя. Може да се каже, че автомобилът изненадано не те е изплашил, нали? По това, което виждаме, не, след по никакъв начин. много състезани километри и хубави спомени с тази прекрасна кола, вече трудно може да ми изненада. Хубав кадър от Рали България. Това е финала на макадамовия участък, от асфалтова отсечка. Стремех се да спрем малко по-рано, за да остана в траектория преди излизането на асфалта, за да мога да ускорям по време на асфалта. Супер. То се вижда на кадрите, че наистина минаваш много чисто и така по идеална крива. Можеше и по-добре, разбира се. Винаги може по-добре. Въпросът е такъв, че според мен тук си изпълни перфектно задачата. Използва пак ширината на пътя, ускорихме добре на излизането, това беше много важен момент. Добре, искам да коментираме следващото видео с теб. Тук е на Рали Сливен, на 20 км отсечка, малко преди финала. Да, това са 2-3 своя преди финала. Тук може би затиснах с левия крак повече колата, отколкото трябваше и изглежда, че минавам бързо, но всъщност може много по-бързо. Със сигурност винаги може много по-бързо. Въпросът е, че аз лично тук виждам грешка още при захода на самия завой. Наистина ти определено затисна колата. Тази година, според мен, ти лично много премахна левия крак на спирачката. Това, което коментирахме през целия сезон, че тези автомобили са много слаби и трябва да има една корекция в захода на завой, след това да не се използва този ляв крак. Да, това е Рали Твърдица Елена. Тук идваме от тесна част, много неравна, бърза. Стремех се максимално късно да спра, леко да поведа колата с ръчната и за да мога веднага да ускорявам надолу към широката част. Това е от Рали България, първото му състезание с Митко. На този завой това е във второто минаване. Аз спрях прекалено рано, на първото също спрях дори още по-рано. Първия път влезнах, може би, с малко по-ниска скорост. Дръпнах ръчната съвсем леко, за да подведа колата, тъй като там има фракция и се получи добре, но втория път отново
опитах се да спра по-късно, влезнах с по-голяма скорост и вече с толкова висока скорост, когато дръпнах ръчната, тя ме изненада, Според теб, завъртя се. изчистихме ли ги тези грешки в края на сезона? Защото това е едва второто ни състезание, мисля, че беше Рали България. Точно така, да. Да, това е първото ми състезание с Митко. Тогава това наистина ми се вижда като много глупава грешка, която не бих допуснал втори път. Стремя се такива грешки наистина да не правя. Това е от Сливен. Ичера, който беше най-дългият етап за това рали, най-комплексният, имаше много различни настилки и завои. На този завой бях влезнал в много добър ритъм, с много високо темпо. Може би тук влизам рано и с твърде голяма скорост, което на излизането се получава презавиване, задницата тръгва, но въпреки това очаквах там да ми тръгне колата, тъй като... Да, реакцията беше бърза, загуби време, но успя да останеш на пътя, което в крайна сметка е най-важно. Последно състезание Стари Столици. Това трябва да е един от последните етапи. Вече бях влезнал в много добра форма, тъй като първите етапи ги бях проспал. След като ти ме мотивира да дам повече газ и от предишните етапи бяхме дигали темпото постепенно. Тук вече бях много по-уверен. На този завой влизам, правя добра траектория с голяма скорост, използвам максимално ширината, което трябва да правя навсякъде. И искам с вас да коментираме кадри от световния рали шампионат с един от топ пилотите Тиери Нювил, с който аз съм имал щастие да карам на Рали България. Наистина страхотни кадри и мисля, че тези пилоти не са по-добри от вас в никакъв случай. Това, което каза Симеон, те просто се готвят доста по-сериозно, имат много по-голям екип зад себе си. Това е начин на живот, това е тяхната професия. Това са пилоти, които 365 дни в годината, според мен около 300 дни, те са зад волана. Знаете сами, че когато свърши световния рали шампионат, те започват на следващата седмица тестове, даже доста преди това започнали тестове за следващия сезон. Така че това е истината и не мисля, че ще се справяте по-лошо и ви пожелавам успех и да стигнете до там. Благодаря.